Първи опит до Ботев успешен. Не вярвах, че това ще стане. С тия си пътяга в Ловеч. Тук нямаме. Част от байковете. Това е с ядрен реактор. Нали, Павка? Това е с ядрен реактор. Да. Колички. Ботев. Колеги. С велосипеди много. Един камък му обърна се камъка и го изтряска в ушето долу. Сега, че и в спиците го обърна директно нагоре. Не може да накъси веригата? Няма, ние направихме. Примерно на четвърти венец. И като седнеш, то даже се усеща, аз първо не включих. Колегите имат никакъв проблем. Как ще е твърд шока и като седна... Няма, пък ще друса и предруса. Не, ние за надолу ще се приберем това, че ние утре трябваше да правим... Колегата ухото ли е счупил? Това ухо ли е? Да, Ами ви кадимлията днеска сте го фанали. защото на... Кадимлията днеска сте го фанали. Да.